Драконът, пазител на свободните крила. История, вдъхновена от рисунка на господина Аурелио. Имало някога. Скрита сред меки хълмове и пъстри цветя една необикновена долина. Тя била различна от всички други места. Наричали я Царството на свободните крила. Там живеели блестящи водни кончета, нежни пеперуди, малки летящи насекоми и чудни създания, които танцували с вятъра. Всяко от тях имало различни крила, различни цветове и различни мечти. А в самото сърце на царството живеело огромно същество – дракон. Дългото му тяло се извивало през поляните като река, а големите му очи мълчаливо наблюдавали всичко наоколо. Малките създания се страхували от него. Щом го видели да се приближава, се скривали сред цветята. „Внимавайте! Големият дракон идва!“ предупреждавали се те. Но драконът никога не преследвал никого, никога не разрушавал нищо и никога не отнемал свободата на никого. Той просто пазил една тайна. Истинската му мисия била да защитава царството на свободните крила. Но една сутрин небето внезапно потъмняло. Сиви облаци покрили хоризонта и силен вятър връхлетял долината. Цветята се привили, дърветата се разлюлели, а малките крилати създания се оказали насред страшна буря. Водните кончета изгубили посоката си, пеперудите били понесени от вятъра, а някои започнали да се страхуват, че никога повече няма да намерят пътя към дома. Тогава големият дракон вдигнал глава, спокойно разгънал огромното си тяло около долината и образувал преграда срещу силния вятър, но не затворил никого, не преградил пътя към свободата. Само създал сигурно убежище, където малките създания можели да си починат и отново да съберат сили. През цялата нощ драконът останал там, силен, мълчалив и бдителен, докато бурята най-после отминала и първите слънчеви лъчи отново огрели долината. Водните кончета се приближили до него. Този път вече не се страхували. Едно от тях попитало: „Защо ни помогна?“ Драконът се усмихнал: „Защото вашите крила са създадени, за да летят.“ Малкото водно конче се замислило, а после попитало: „Тогава защо не ни остави завинаги в твоето убежище, където сме в безопасност?“ Драконът отговорил: „Защото да закриляш не означава да държиш някого затворен. Да закриляш означава да му помогнеш да намери смелостта отново да полети със собствените си крила.“ И тогава малките създания разбрали нещо много важно. Истинската свобода не означава никога да не падаш. Тя означава след всяко падане да намериш сили да се изправиш, да повярваш отново в собствените си крила и да продължиш да летиш. От този ден нататък, всеки път, когато някой водно конче прелитало над долината, правило малък кръг във въздуха, за да поздрави стария дракон, а драконът, пазител на свободните крила, продължавал да бъде там, тих, бдителен и спокоен. Той пазил не само малките създания, а нещо много по-ценно. Свободата, която живеела във всяко едно от тях. Бога, който истински обича, не затваря, не контролира и не подрязва крилата. Той помага на другия да открие в себе си силата, увереността и смелостта да полети със собствените си крила.